За Ботев Пловдив отбелязал две попадения в днешния ден Георги Николов. Имаме възможност да чуем и оценката на наставника на канарчетата Душан Киркес за представянето на неговите футболисти в този двубой. Мистър Киркес, три попадения, суха мрежа, три точки за вашия отбор. Какво е мнението ви за двубоя? Здравствуй. Здравейте. Мнението ми за двубоя, освен че успяхме да отбележим три попадения, смятам, че изиграхме плана си за двубоя по възможно най-добрия начин, по почти перфектния начин. Берое бе в добра форма преди този двубой и имат много класни състезатели от Южна Америка. Мисля, че номер 22, Себастиан Вия, е най-добрият състезател в FBET Лига, заедно с Яко Пютровски от Лудогорец. Знаехме, че трябва да ни им даваме много шансове. Искам да поздравя много искрено моите футболисти за това, че се раздадоха, че се подкрепяха един друг, че някои от тях от предни позиции се връщаха в защита. Знаех, че този момент ще дойде след негативните резултати в последно време. Отбелязахме попадения, когато имахме възможността. Можехме да отбележим и още, но в крайна сметка заслужавахме да спечелим. Следващия кръг се изправяте срещу един от претендентите за шестото място, ЦСКА 1948. Може ли това да е двубоя, който да реши всъщност къде ще завърши Ботев Пловдив преди плейофите? Може би да. Имаме след него още два двубоя. Може би сблъсъка с ЦСКА 1948 ще е решаващ, но вярвам, че трябва да подхождаме с един двубой в мислите ни. За мен обаче нещо важно, което винаги казвам, че отборът не се състои от 11 състезатели. Имаме някои наказани футболисти, имаме някои контузени футболисти. Това е липса на късмет от наша гледна точка, но групата ни от футболисти е много добра. Всички сме заедно, заедно сме и с нашите привърженици. Връзката ни е много хубава. Се надявам всичко да завърши добре. И последен въпрос. Сигурен съм, че ще кажете, че Ботев Пловдив ще играе за 30 точки във всеки един двубой, но какво е по-добре за вашия отбор? Да се класира за топ 6, за първа група в плейофите? Или да се бори за седмо място, което може да даде на отбора бараж за участие в европейските клубни турнири. Вижте, за нас винаги, не само за нас, за всички винаги е добре да играят с най-добрите отбори, да са в топ 6. Играем с добри отбори, с добри футболисти. Честно казано, не мисля толкова напред в бъдещето. Сега искам футболистите да се възстановят и да се подготвим по възможно най-добрия начин за следващия двубой, който е много важен. След всеки един двубой ще оценяваме шансовете си, докъде сме стигнали и какво ще направим. Но за сега сме фокусирани за двубоя с ЦСКА 1948 и знам, че ще получим страхотна подкрепа от нашите привърженици, дори когато не се представяхме добре, те ни подкрепеха, но това е, което очаквам във всеки един двубой. Футболистите да дават всичко от себе си, за да може феновете да са горди с нас, независимо от това какъв е резултата, и затова съм толкова горд днес. Искам да кажа и да изкажа благодарностите си за моя щаб. Благодаря ви.